Гледате дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е доктор Лъчезар Томов, преподавател по физика и математика в училище, по информатика и информационни технологии в университета. Здравейте, господин Томов. Здравейте, приятно ми е да се видим. И на мен ми е приятно да се видим. Ще си говорим с вас за образованието в България. За провалите, но и за успехите на образованието в България. И много ми се ще да поговорим за образованието, как да кажа, малко през погледа на учителя. Да видим как се подбират, как се обучават учителите у нас. Имат ли те, с какви права имат и имат ли свобода на преподаване? Как могат да бъдат мотивирани хора да стават учители? Ей, станалите вече учители. И най-важното, за което поне съм чувал и чел доста отзиви за вас, как човек може да накара децата да им станат интересни предмети и материя, която за повечето хора е скучна. Значи, как математика, нали, физика, ало, то е много скучно, ало, как ще го науча това нещо? При вас успявате да някакси, поне голяма част от децата, такива са ми отзивите, да ги накарате да им стане интересно. Който си е талант на учителя? Но нека да започнем първо от кой как обучава учителите. Имаме проблем с образованието на учителите по няколко причини. Дълги години финансирането в образованието беше крайно недостатъчно, което доведе до това, че търсенето на тази професия не беше фокусирано от най-добрите кадри. Не е както в Сингапур, където избират топ 3% завършили, и то в университети, които са в топ 20 света. Съответно, кадрите, които търсеха това образование, не бяха най-добре подготвени. А и има проблем, че примерно България, това е традиция от десетилетия тук. Ако иска човек да преподава математика и информатика, той завършва специалност учител в математика и информатика. Той не е математик, което е доста различно. И от една страна това не е достатъчна квалификация, наистина за високи резултати масови. И после, след като те завършат, първо не влизат хора, които са възможно най-добри, след като те завършат, те не биват развивани дългосрочно. В последните години има опити за някакви обучения, ако те дадат кредити, но много често те се провеждат формално и в курортни места, място за почивка. Което да усвоим едни пари. Това всъщност все пак има някаква полза, защото учителите са изключително претоварени и една такава почивка понякога идва много добре. Защото това е идеята, че лято не се работи, не е много вярно. Има деца, които трябва да ходят на поправка, остава се в учителите, се прави административна работа, така че учителите са много претоварени. Така, вярно, това не е най-ефективно харчене на парите, но понякога почивка получих. Но е хубаво да бъдат и развивани. Това, че някой е влязъл в университета без да бъде най-добрия, не е особено значение. И дори ако на изхода не е толкова лесно да се излезе. Например, в Новобългарска информатика нашите студенти не влизат както влизат в Софийския. Обаче ние сме на второ място в България след Софийски по заплати на нашите студенти, защото ние не позволяваме лесно да излезат. Те трябва да са готови да правят нещо реално и да разбират нещата, за да могат да завършат. Ето ви, т.е. и с помощта на много отдадени усилия на преподаватели в първите 2-3 години се поправят много пропуски. Едно от нещата е, че може да се затегне обучението в университета да е много по-сериозно. Друго нещо е, след като те излезат от там, те могат да бъдат развивани. Ако един учител се развива 10 години подред всяко лято, се отделя време и внимание да бъде обучаван, то е съвсем друго ниво. Обаче и на следващия проблем. Ако учителят е добре подготвен и квалифициран, представи си той да е доктор и да прави научни изследвания с учениците си, например, ами не са му вързани ръцете. Какъвто е случай с моя гост? Вързани са му ръцете. Много. Аз в моят случай не точно така. Мен са ми давали свобода, но тази свобода е била малко извън на правилата на мен. Въпросът самите правила не позволяват свобода, защото цялата идея на образователната система ще е фокусирана върху на изостяване на факти, дори по математика и физика. Огромно количество факти, повече и повече неща да вземем и последните години, въпреки добрите намерения при реформите, така се получи в математиката, че още повече ме трябва да случи за по-малко време, защото няма и много учители, които желаят да го преподават. Вие сам попънахте втората тема и втория въпрос, който исках да ви задам. Сега, вярно, аз много отдавна беше времето, което съм бил ученик, па после студент. Бил съм преподавател една година, впрочем. По български език и литература. Наистина ли продължава
тази система на преподаване, която имаше някои добри черти, само че те някои добри черти бяха затрупани от други лоши. Има незадължително учебен материал, който трябва да се минава точка по точка. Тази седмица това, от другата седмица това има учение. На всяка цена. Каквото и да става, без значение кой кога боледува, кога отсъства, дали е възможно да се разбере нещо, като се вземе тази скорост, което в точните науки точно обратни ефекти има. Да, така е, това е масовия случай. То не е само в точните науки, и при нас го имаше този ефект. Но при вас не може да се направи някакво чудо. Какво ще остане на края на годината? В смисъл, какво така ще му остане в главата на детето от това, което аз съм го учил като филолог, за чет мое писмо, но и като литература? Ами то е идеята, че е важно, но просто се идеализира ситуацията. Смята се, че те могат да наваксат по всякакъв начин всичко, че те могат да вкъщи да решат безкрайно дълго, че може да спарят всякакви чудеса вкъщи и всичко да се компенсира, само да се влезе в някакъв график. А между това в Полша още 2006 се промени. Не случайно Полша. Да, Полша е една такава консервативна държава. Направи реформа в образованието и сега са сред най-добрите от европейските държави в Пиза, заедно с Естония. В Полша се фокусират вече върху целите. Какво трябва да могат учениците в края на следването си? Гимназията, какви умения да имат, какви базови познания, а не да се разписва следва да правите военен план за една година напред, при положение, че той за един ден няма да вържи повече. Да, ами просто системата е много консервативна. И това е и всичко опира до идеята, че България образованието не е приоритет. България учите смята място, където да се разтоваряш от грижи за децата си. Или в най-добри случаи социализация и възпитание. Да не го правиш ти, да го правят други хора. Или само те да го правят, защото разбира се, че и учителя участва. Тогава, когато сам го прави обаче. Смята се, че това нещо второстепенно и не е важно. Смените темата, колеги, няколко пъти се опита да ви намекна. Да, благодаря ви много. Втората тема. Не се смята за много важно образованието в училище, защото ние живеем в 19-20 век, където кара сметка в едно индустриално общество, те умения са толкова важни. Но сега сме в постиндустриално общество, където е информационна епоха, изкуствен интелект, данни, точни науки, физика, даже програмирането се обвърза с физиката, бъдеще с квантовите компютри, така че всъщност STEM сега са изключително важни тия неща. Има доста пари сега от Европейска съюз за STEM. И трябва да се адаптираме. Сега знам, че ви преподавате в частно училище. Бил съм и в държавни. Да. Какво ще се получи, ако в държавното, защото частното 100% ви правят компромиси. Ако в държавното ви хванат, че не следвате примерно по физика или по математика, разписаният план. Днеска ще решаваме такива уравнения, след другата седмица или какви си и така нататък. Ами то дори в държавните училища се правят компромиси, но въпросът е, че по-нагоре от тях някой може да дойде инспектиране. Да. И тогава може има наказания, глоби и така нататък. Това е малко безумно. Това е било и на времето проблем. Един от най-добрите преподаватели в СМГ, според спомените на доцента Танасов от Нов български, който там е учил, е имал в СМГ такива нестандартни методи да готви учениците по математика, се решавали заедно, групово се решавали, други се правили групово контролните. Имал непрекъснато експерти от това, които са опитвали да му правят проблеми за това нещо. Обаче, половината национален отбор е бил от неговия клас като резултат. Използването на стандартни методи или отклоняването от парадигми и догми носило резултати и носи. Всъщност то не е компромис, защото така нещо не се научава, нещо се разбира. Ако човек разбира добре, да кажем в 8-ми клас се учи комбинаторика. Ами ако учите само комбинаторика цели 8-ми клас и учите както трябва, това нещо се прилага навсякъде. Комбинаторика е вероятност. Това е, ще научите да извеждате, доказвате триъгълника на Паскал, какво означава вариация, какво означава пермутация, защо са такива формули. В учебника те са просто дадени, вие не ги разбирате, не ги знаете, не може да ги изследвате. Най-много, най-добри случаи да разберете кога трябва да е пермутация, когато размествате елементи и има значение реда, т.е. или вариация, когато има значение реда, или пък комбинация, когато няма значение. Максимум това да разбере, както в учебника. Ами вие, ако изследвате както трябва и можете да доказвате, можете да виждате в частния случай нотката за зранцето общност, както казва Хилбърт, вие ще получите за тази година много повече, отколкото ако просто не изучите 20 формули. Друг въпрос също не е интересен. Сега по мое време не беше точно така, тогава се още. Въпреки, че професията вече се беше феминизирала и беше почнало това отрицателно отношение. Ама не ги даскали. Но след това, особено през 90-те години, се разви един такъв синдром. Моето дете винаги е право. И отношението на родители, не бих казал на всички, но на някои родители стана просто отвратително. Как да имаш стимул детето ти да учи,
А е учителя да му преподава, когато ти му внушаваш, че той е даскал е тапанар, той нищо не разбира, през това има по-малко пари от тебе, той е даскал. Това отношение... Но доста голямо подобрение в това отношение, между другото. Точно това ще я да попитам, започна ли да се променя? Едно от предимствата, между другото, да имате електронен дневник е, че имате бърза обратна връзка вече с родителите. И освен това, покрай епидемията, те видяха реално какви са задачите на учителите и колко са невъзможни много често. Така че сега отношенията са доста по-добри. Разбира се, винаги има по един, двама или трима родители, които могат да правят проблем. И обикновено един-двама могат да са достатъчни за по-сериозни проблеми, но не е така масово, както преди. Когато децата имат по-лошо отношение в един клас, то е по обективни причини. Например, в 8-ми клас, да кажем, са много претоварени, са преуморени след 7-ми клас НВО. И с много часове, много задачи, много домашни, и затова се случва да са много уморени и не внимават последните часове. Имате последните часове тежък предмет като математика и физика, те няма да внимават много. И защо това се опитват да се измъкнат по някакъв начин, да се разходят, нали, да отидат до туалетна до нещо. Но това е симптом, че те са просто преуморени. А не защото те са лоши децата или защото не искат да учат. Просто твърде много им се дава, твърде много се учи, твърде много се претоварват и твърде малко се вижда смисъл от това, което учат. Не се връзват нещата в едно, не се комбинира, да кажем, информатиката с историята, с математиката, да видят защо се развило. Затова ще ви питам след малко. Сега искам да приключим с отношението към учителите, но отношението на самите учители. Вярно е, че през последните години, то това беше в програмата на тогава, управляваха ГЕРБ и Обединени патриоти, така си го бяха записали в програмата, да удвоят учителските заплати. Горе-долу така стана. Тоест, подобри се заплащането. Вече не е, защото предишното беше, честно казано, мизерничко. Но какво може да мотивира учителя? Само повече пари ли? Между другото, за увеличението на заплатите още има възможност за подобрение. Ние сме най-средното в Европа, но примерно Германия, която имаше тежки проблеми с ПИЗА, дигна заплатата. Началната заплата на учител в Германия е 2,8 минимални заплати, става дума брутно. Ние сме 1,9. Ние сме най-средното, но още не е достатъчно. Не само заплатата обаче. Уважението и репутацията. А те, макар че вече така проблеми с децата няма толкова, все пак уважение няма много, защото самата държава не уважава учителите. От тях не се чува нищо. Не се отразява в учебниците и в практиките нищо. Те нямат власт никаква. Всичко е нагоре от тях. Строга йерархия, в която те нямат права. Интересно, че все някак се излизат учителите виновни в положение, че те нямат права. Ако те трябва да спазват буква по буква нещо, което им е разписано, не е ли отговорна страна то, което го е разписал тогава? И тази диспропорция между права и задължения води до намалено уважение. Чакайте се, как се пишат учебниците? Разбира се, знам, че професори, доценти има и така нататък, ама не привличат ли някакви учители, известни такива, заслужени смисъл, не с тези заслужил на старата титла, но такива, които са показали отлични резултати, не ги ли привличат поне като консултанти? Това не е индивидуален проблем, не е до това кой ще пише учебника, какви процеси има, какво оценява системата, че оценява броя факти, също така инерцията, която има в тия неща, които се правят, не се, новите резултати в педагогиката не се освояват както бихме искали бързо. Всичко е много консервативно. Лошото, че то пази нещо, което е много посредствено. Аз разбирам да си консервативно, когато си в топ 10 в Европа. Ние сме много зле. Нека си кажем истината. Даваме дали сте направят образование. Образованието се определя от най-слабите. Ако най-слабите са ви едноцифрен процент, като в най-добри държави в Европа, тогава сте добре. Ако са ви половината от учениците са ви функционално грамотни, вие не сте добре. Просто всичко се прави по инерция, тази инерция е огромна. Да погледнем тогава от другата страна. Ученето, по принцип, нещо време, къде по-интересни неща има. То е достатъчно само, нали, тук в телефона да си вземе детето и за да... Толкова много интересни неща. Тик-ток, мик-ток, каквото щете. Игри, чат-бот. Да, бе, така. Как обаче, наистина, могат да с преподаването и самите уроци, дори такива на пръв поглед сложни материи, като... Казвам на пръв поглед... като физиката и като математиката, как могат да станат интересни? Аз защо казвам на пръв поглед? Поради проста причина, да, аз тренирам да се развивам в друга посока, литература, после журналистика, учих и така нататък. Но истината е, че имах страхотни учители по физика и по математика. В началото явявал съм се на олимпиади по математика, по физика ми беше любимия предмет. Защо? Защото хората ми успяха интересно да ми преподадат основата и аз, когато да се заинтересувах, започна да чета и да откривам красотата.
Красотата в математиката, красотата в физиката, взаимосвързаната логика. То наистина е красиво. Вече съм позабравял много неща, но базата си стои. Та, да оставим мене. Говорим по принцип за децата. Как може? Вие успявате да го направите, чел съм за вас. И то отзиви не от вас, а от ваши родители, ще да кажа. Да, ваши родители. Родители на мои ученици, да? Да, да, да. Ами, две неща трябва. Първо, да обичате децата. Ако не може да толерирате децата, трудно ще им преподавате. И да не ги виждате като врагове. И второто, да си обичате предмета. Да искате да се развивате. Аз самия продължавам да се развивам, занимавам се с наука, да уча. Аз също решавам задачи и за мен, и на мен ми е трудно. Обаче, ако човек му е интересно, той не усеща трудното като трудно. Тоест, тук е всичко въпрос е как усещате нещо. Дали го усещате като игра, или го усещате като нещо трудно. Като тегоба задължение, което трябва да се разубри. Да, аз им давам различни проекти, неща, които те правят и давам свободен избор какво да изберат. И често те избират неща, които са им над възможностите, но много често в тази ситуация те ги надскачат. И като се запалят наистина, след като са примерно да кажем, да ще преведат някои статии от Хайзенберг, да ще направят нещо ново, или пък е някакъв творчески проект, свързан с физика, или комбинират физика с как беше в едно частно училище физика с история и с други, като, и експерименти да направят. Те като поизучат темата, то става интересно, защото в тази тема, да кажем за Галилея, която беше за конференцията, в тази тема има вътре в нея история, има философия. Галилея е бил много така човек, който се създал врагове с остри с език и майсторското си писане. И се заинтригуват, има един интерес, те после този интерес ще се занимава самостоятелно. Един учител трябва да го мързи. Ако учител математик би трябвало да му роден мързела, и ще казва сметка, решаваме безкрайно бързо, значи за крайно време. Роден мързел, като имате вие, и намирате начин те да решават, те да работят, те да се запалват, така че вие да можете да, по-малко да се натоварвате. Или както в час да имате пет ученика на дъската, да не ги е страх, че са на дъската, другите да решават група, вие да се разхождате и да си пресмятате колко ефективно си изкарате заплатата. Не? Защото трябва да работите вие. Много лесно звучи така. Малко. Ами не, то трудно се направи, но веднъж като тръгна да работи, както прави ветинари с този град на книгата на Дари Пратчет. То не личи изобщо, че е пипал. Къде е той ветинари? Нагласи го да тръгне така. Трудно трябва да се нагласи да тръгне. И много трудно по някои места, защото много така заради родители, заради култура не са научили децата да работят заедно в екип. И може да има враждебност в класове и такива. Състезателност между деца, което не бива да има. Състезателността трябва да са състезанията. А в клас трябва да е колаборация. И тук въпроси на култура, и на възпитание, и на ценности в едно общество. Кое е важно в едно общество? Ако всеки сам си преценя всяко нещо, всеки атом или остров, това не върви после в училище. Ценностите, които имате вие, се предават на вашите деца. А тия ценности определяте колко ще са ефективни в работа. Защото работа винаги е свързана с екип. И не планцук. Тя работата е свързана с други хора. Ако можеш да общуваш с другите хора, ако можеш да ги цениш, можеш да ги сечеш по средата, всичко ти работи по-добре. И така училище и учениците си предават един на друг знание също, когато има такава атмосфера, което прави по-възможно невъзможното задание в училище. И намалявате стара сме учител, защото сме много претоварени. Учителите са много претоварени. Та домашни. Твърде много материал се предава, значи трябва да свърши много работа вкъщи. Това твари децата, това твари учител. Постава да повери. Направи ли впечатление как си млъкнах и оставих да говорите, защото ви пролича и в жестовете, очите, начина даже по който говорите. Преди малко се запалихте се, просто отвътре ви дойде да ги разкажете. Да. Неща. Много ми е приятно да организирам нещата така, че други да работят, аз да си живее живота. Така да направихме конференция за Галилей. Максимално делегиране, намиране на правилните хора, правилните връзки, добро отношение. Те, между другото, покрай те последните 2-3 години има хора, които имат добро отношение към мен и просто така естествено се съюзихме. И така гледам да направя в училище. Последен въпрос му база много кратък отговор. Продължават ли в училище понякога да се проявяват такива припламвания и искри от политическата злоба на ежедневието, която през последните 2 години достигна голяма температура на кал, щях да кажа, но се сетих, че е русизъм. Е, в частните училища не, но в държавните може да има. Държавните може да има човек проблеми, ако е по-известен. Нали? За съжаление, не е достатъчно разделен на политическия слой от държавния и може да се тормозят директори и други с чрез финансовите условия, особено след тази инфлация сега, която беше. Така че да, имаме проблеми с това отношение, но в частните няма. В частните те имат определени цели. И когато човек се справя добре или просто има желание, вижда, че има желание. Децата са държавните, разбира се. Частните по-малко могат да се оправят. Да. Между другото, ако се оправят и неща с финансирането и парите следват ученика, както на Запад, и има субсидии и за частните училища,
така и държавните станат по-добри, защото има истинска конкуренция. То, част, там схемата, да парите стават студента, парите стават ученика. Те не е идеална схема, но те... У нас се оказа, че е малко... Ами, зависи как имплементирате. Примерно мога да ви дам примери. В един департамент, в един университет частен може да имплементират грешно и да стане по-лесно ученето, а тук мога да правят още по-трудно. Обаче има репутация после този департамент, че не пуска лесно, че се учи нещо и се увеличава брой студенти с годините. Цяла нова тема, обаче, отваряте времето, не свърши. Много ви благодаря, доктор Лъчезар Томов, преподавател, беше моя гост. И наистина много ви пролича, особено втората част на предаването, колко искрено говорите, мислите го това. Благодаря ви. Да.